Казвам се Ива Таралешкова и моята кауза е оживяването на селата в Деветашкото плато. Родом съм от Габрово, но се чувствам свързана с много места в България. Учила съм в Ловеч и Велико Търново, работила съм в Габрово и в София, подпомагала съм инициативи в почти цялата страна. И всички те, свързани с разширяване на мирогледа и развитие на самосъзнанието ни, като граждани, като будни, търсещи, знаещи хора, работещи заедно за общи каузи. Докато един ден се озовах в едно приказно красиво, но самотно и изоставено селце в сърцето на Предбалкана. Село Карпачево. Едно от стотиците в България. И вече над 15 години, заедно с колеги, съмишленици и приятели, и не без силната подкрепа на цялото ми семейство, мечтаем, работим, творим в името на възраждането, развитието и популяризирането на 9 села в района на Деветашкото плато. Ако имаш очи и се вгледаш достатъчно надълбоко, можеш да откриеш красота навсякъде около себе си. България е богата на природа, култура и най-вече хора. И затова всяко усилие в тази насока се заслужава. Казвам се Калин Василев. По образование съм доктор по генно инженерство, но сякаш призванието ми е да показвам на хората истинското здраве. Искам и си да вярвам, че правя хората щастливи. Преди 10 години, без абсолютно никакъв опит, създадох организация за безплатно здраве. Нарекох я Търново Рънс, защото обичам да бягам. В началото бяхме само няколкото луди в парк. Всеки дневно чувах подигравки. Прибирай се откъдето идваш. Никой няма да ти се върже. Но с много труд и постоянство нещата започнаха да се случват. Днес Търново Рънс е една от най-активните и неспирни общности у нас. За мен тя се превърна в лична кауза и мечта, а за всички хора в един пример за по-доброто. Всяка година сбъдваме над 130 безплатни събития за здраве. От тренировки на открито, бягане в парка, велосипеди, йога фестивали и безброй вдъхновяващи гостувания из училища и университети. Мечтата за родно здраве израсна и в мечта за по-будно общество и по-чиста природа около нас. И днес няколкото ури в парка са една жива общност от хиляди. Галине! Спри се, че малко да поговорим сега. Стига тича! Здравейте, Ива! Калин, с тебе се познаваме отдавна. Ти вчера беше пуснал във Фейсбук, че тръгваш с тичане от Велико Търново. Радвам се, че дойде точно в 11. На време даже не си се изпотил. Боже! С Калин се познаваме отдавна. Знам колко готини неща прави за Търново и региона. Обаче, като гледах твоята визитка с тези кадри, ми идва директно след ефир да тръгна към Карпачево. Палиш колата. Да. Как се роди тая идея? Ами, това е целта. Цялото Деветашко плато е очарователно. Толкова е красиво и толкова хубави неща. Как се роди тази идея, Ива? Да стартирате тази организация. Действително, в един момент се озовах в село Карпачево. Моя мъж ме заведе там, той е родом от там. И бях изключително поразена от невероятната природа, красота, чистота, авлиги, папуняци и всякакви уникални птици, които може да се видят там, водопади, пещери наблизо. В същото време обаче селата бяха много тъжни, умираха. Обезлюдени, само възрастни няма хора, абсолютно отчаяни, такива без всякакъв поглед към бъдещето. Ден да мине, друг да дойде. Да, чакат си хляба сутрин да дойде в магазина, там се съберат на приказка и нищо. И тогава си казахме, че нещо трябва да се прави, че не може така и че тези села заслужават да бъдат някак на по-високо място в света. И се събрахме група ентусиасти, съмишленици, една моя приятелка Вели Щелингирова, която пък родом от съседно село Крамолин. И решихме да правим нещо крушу на Карпачево Крамолин, да ги свържем трите къта. Виждаме кадри от региона. Да.
Всъщност, вие решавате да ги свържете, ама и така да направите нещо за региона. Абсолютно. С какво започнахте? Ами, всъщност започнахме с това да обиколим 9 села на Деветашкото плато и да поговорим с кметовете и кметските наместници и хората там. След това събрахме тримата кметове на общини, защото тези 9 села са в различни общини. Летница, Ловеч и Севлиево, които са много различни. И заедно решихме, че нещо трябва да се прави за района. Понятието Деветашко плато не съществуваше, освен като географско понятие. И всъщност на първото нещо голямо, което направихме, беше да се съберем над 100 човека на една такава голяма конференция на бъдещето, я наричам, един интересен дискусионен формат, в който ден и половина мислихме за това какво сме имали, какво имаме и какво можем и да направим. И какво ще оставим. Да. Добре, де, почвате. Почиствания, социални мрежи. Разказвате на хората да популяризирате цялото нещо. Направихме най-интересното с местните хора, в което много се включиха, беше, че заедно с тях набелязахме много други потенциални обекти, атракции. Защото това, което съществуваше, като започнахме, беше Къкринско ханче, Деветашка пещера и Крушунските водопади. Но дори тях никой не ги свързваше. А вярно ли, че сте намерили бункери от Втората световна война? Сега това е нов проект, който ще разработваме. Да, благодарение пак на хората от Деветаки, които ни разказаха. С едни студенти по геодезия направихме картиране на мястото. Сега правим пътека и табели. Много е интересно. Тоест, искахме да направим така, че да има много места за посещение, за да може да има смисъл хората не да дойдат за 2-3 часа и да си тръгнат, а да дойдат, да останат, да искат да преспят. Ива, кажи ми, сега като казваш да преспят, колко места за спане имаше преди 15 години, когато започнахте и колко сега? И тогава имаше само една стара хижа, реновирана на входа на Крушунските водопади с 12 легла. Да. Дозина. Да, дозина. А сега имаме около 60 къщи за гости с около 800 легла. Ти знаеш, че по същия начин Калин, когато прави първото си събитие, колко хора се появиха? Двама. Нула. Двама. Ама двама е страшно много. Да. А сега в момента са стотици, нали така? Ими така е. Добре, дай да върнем малко назад, Лент. Как започна с цялото това? Тичане и всичките хубави неща за здравето и спорта. А моята лична история за тичането е, как да кажа, малко по-назад. Включва един бас в един бар. Нали, тя е малко забавна история. Много здравословна. Аз не консумирам алкохол, но нали, така да се изфукам, се предизвиках себе си. Но връщам се аз в България при 10 години и човек на науката, обичам да чета доклади, Евростат, на Евробарометър и откривам, че България е на дъното на здравословните класации, на класацията за движение, за затлъстявания при децата, пушене при хората. И ги откривам тези доклади и си казвам, тук трябва да се случи нещо. Но тогава, при 10 години, където си говорихме, сега календара може да е напълнен с събития за бягане, за спорт. Има много организации, но преди 10 години въобще не беше така. Беше като зората на един подем. Нали знаеш, че твоята история от нея най-телевизионни истории, в които човек, който е получил супер престижно образование, чужбина, реализира се и изведнъж се връща в България и дай да тичаме. Не, виждам едно гол поле, което искам да поникнат хубави неща, нали, хубави хора, които да се движат, да обърнат внимание за себе си, да се грижат за себе си. И малко е така. В момента виждаме кадри, ти правиш над 130 събития. Абсолютно е вярно. Всяка... Безплатни? Да, абсолютно безплатни. Абсолютно безплатни. И в началото казаха, това няма да издържи като модел, нали, тези безплатни събития, обаче хората повярваха в него. Дарителството израсна последните 10 години в България. Докато преди 10 години нямаше никакви дарители, в момента хората знаят, че трябва да бъдат част от това нещо, за да просъществува. Защото много пъти съм получавал обратна връзка от ученици, от хора, които казват, аз наистина не мога да си позволя да отида на фитнес, не мога да си позволя да дам 60, 70, 100 лева за карта, за нещо. И благодарение на твоите събития, това ми е първата стъпка в нали, поемането на някакъв по-здравословен начин на живот. Ти знаеш, че Калин ходи и в училища, надъхва деца, сади дървета, почиства градска среда.
Ти си една от емблемите на Търново за мене. Там сме се запознавали. Всъщност... Обаче биологията е химията, които споменава визитката, и то не къде да е. Ами в едни от най-престижните университети в света. Сега ти ще кажеш кои са, няма аз да казвам. И как изведнъж реши да оставиш това? Ти, онзи ден си говорихме, толкова години си вложил в това образование. Оставяш го... Знаеш ли, ще вметна и нещо интересно, като хоря в училище, говоря с по-млади, нали, класове, трети, четвърти, и ги питам колко университета може да имаш в живота. И хората казват, примерно, един, максимум двама. Аз казвам, аз съм бил в три университета и даже това може и още повече да бъде. Така е, наистина бях в едни от най-добрите. Докторантурата ми е в Карнеги Мелон Юниверсити, постдок в Кембридж в Англия. И на върха на офертите, на пика на цялото това нещо, едни 6 месеца ваканция в България се превърнаха в кауза. Чакай сега, ти много бързо мина през цялата информация. Заминаваш в Щатите с надеждата да вземеш стипендия. Не, аз заминах стипендия, защото няма как да замина. Да, окей. Знаеш ли, аз не съм бягал от България и това обичам да го казвам, защото през онези години имаше хора, които избягаха. Аз ти го за образование. Бягаш за България. Да, абсолютно. И аз заминах с доста голяма стипендия, нали, почти пълна стипендия в Геттисбърг коледж, където изкарах бакалавъра 4 години, чисто нови лаборатории. Буквално имах невероятен късмет, където влезех и тък му отваряха най-новия научен център. Добре, де, бърнаут ли е това? Сега в момента всички вече говорят за бърнаут, тогава за стрес, за такова. Как точно, прави, че всяка врата по пътя ти се отваря, решаваш да вземеш този 6-месечен отпуск, да се върнеш в Велико Търново и да организираш събитие с двама човека за радост на родителите ти. Бих казал, че те вратите в моя живот се отваряха, защото съм си ги извоювал. Наистина аз нямам... не мисля, че имам някаква щастлива звезда, по-скоро много труд и постоянство. И единия професор ме харесва, препоръчваме на втория, втория ме харесва, препоръчваме на третия, и така стигаш до Кембридж стъпка по стъпка. И не би казал, че имах бърнаут точно тогава, нали? но знаех, че след 13 години, за да подхвана следващата фаза на учене и на следващи постдокови компании и биотек, нали, лудата сфера на генетиката, си казах, че имам нужда от едни 6 месеца, бях посъбрал едни $5000 за тия 12 години, което хищ не е много, просто това са от студентските, нали, стипендии, което можах да събера. И се прибирам в България и нямах абсолютно никакви приятели. Всички бяха пораснали с деца. Да. Нали. И за капак на всичко, като отиваш в Велико Търново и легнеш на тревата и ти се карат по лежище. Да. Абсолютно така се случи. А ти идваш от Лондон, където всеки по парковете лежи. Буквално първата седмица отивам, почвам да си правя нещо в парка в центъра на Търново и почнаха да ми се карат някакви хора, чета книга, защо си седнал на тревата. Сега в Велико Търново вече всички са по тревите, всички са по парковете, всички тичат. Ива, по същия начин, преди 10-15 години пейзажът е доста по-различен, когато се захваща с деветашкото плато. Сега, дори вече, макар и единици, има млади семейства, които се заселват в селата, да, нали? Така е, да, за наша много голяма радост. Действително, аз съм сигурна, че не можем да преобърнем буквално тази тежка демографска тенденция, криза, която е не само в селата, но и в цялата страна, но поне нещо малко да направим, за да не е толкова целеустремена и устремена надолу. Когато повече хора правят малки неща, накрая се получават големи неща, нали? Така е, така е. Някакъв пъзел така се събира и става една по-хубава картина. Ма защото работите и с много хора, много доброволци и при вас. Ние имаме над 140 членове сдружението. Въпреки че едно селско сдружение, както аз го наричам, всъщност има страшно много ентусиасти от всички села, от градовете наоколо, дори от София, наши приятели, съмишленици се включват. Сега свърши последния там 10-то ни издание на джаз фестивала, който правим, също като част от популяризацията. Коя година беше на джаз фестивала? 10-то издание. Да, юбилейно много бяхме щастливи. И имахме официално 15 доброволци, които от известно време работеха, бяха инструктирани, имаха си задачи, всеки си правеше, си вършеше своите неща, така че това много ни помага. Добре, знам един много важен проект, който също сте завършили, и старата мелница, която сте реставрирали. Да, така е. Ами да, това е една много голяма наша гордост, бих казала, защото... ние като организация нямахме център физически. Нали,
дето, като ме питат какво работя, директор на водопад. Имаше едни такива много хубаво стихотворение. Ето, Крушунските водопади. Да, точно. Абсолютно буквално може да се каже. Да, ето виждате как изглеждаше старата мелница. Се заселват там и работят за възстановяване. Не, мъж и жена. Защо те стават семейство? Те стават семейство след участие в наши практики с студенти по архитектура, които правим всяка година, вече 12 години. И сега там, в тази възстановена мелница, ще има прожекции на Нямо кино, от акомпанимента на пиано. Да, Станислав Арабаджиев. Утре вечер. Събота вечер. И в неделя сутрин пък ще учат децата, малки деца, как се озвучават филм. Прекрасно. Като споменахме архитектите, които са работили по проекта, срещнах се с Георги Събев, макар и не е наживо, но ще сигурно ще дойда да посетя Карпачево. Да видим какво ни каза той. Ще видим и още един член на организацията, който се труди неуморно. Деветажкото плато е като петел ги буди. Събужда хората. Защото повечето неща са да направим нещо, нали, както и тъз беседка. Един автобус, като дойде, всички слязат и почнат да се снимат тук с нея. Защото такава беседка в България нямате. Някакви архитекти я измислиха. Търлешко, аде ги намери, не знам, но измислиха, е много интересно. Здравейте, казвам се Георги Събев. 2014 година дойдох за първи път на студентска практика по архитектура в Карпачево. И така се запознахме и с Ива, изключително позитивна личност, която по някакъв начин допренесе за интереса ни към това място. През 2017 година бях пак на практика в Карпачево, където се запознахме с моята партньорка и спътница в живота, Антонина. И така под някаква форма, нали, Ива, самата среда и общността, която се е зародила в Карпачево, ни събра заедно. И решихме просто да се установим тук и да започнем собствена практика. Ива веднага ни посрещна с отворени обятия и с една много предизвикателна задача, която беше именно старата мелница. Успяхме да постигнем доста добър резултат с минимални средства. В България спечели няколко награди. Беше публикувано в едно издателство от Барселона в една книга за сгради, които живеят втори живот, и беше номинирана за едни от най-големите архитектурни награди, Мис Ван де Рое, което за нас беше голямо признание. Ива е човек, който зададе темпото на случване на нещата в Карпачево. Ива, бъди все така позитивна, усмихната, притегателна и чувствителна към всичко, което правиш, и ние ще сме с теб и ще ти помагаме. Знам, че резултатите ще бъдат невероятни. Мисля, че си постигнала повече от това, което си мечтала някога, и съм сигурен, че ще постигнем много повече. Значително много повече. Благодаря, че те има, и благодаря, че ни показа това райско място. Ива, и ние ти благодарим, че такива хубави хора избират един различен живот и наистина възраждат България, защото страната ни е много красива. Ами те дойдоха от... Той е от Ямбол, а тя е от Варна. Да. И изведнъж в центъра на Карпачево. Центъра на деветажкото плато в Карпачево. И вече се радват на второ дете. На второ детенце, да. Ти си урисница. Еми, какво да правя, колкото мога. Наистина правите страхотни неща и много се радвам, че получавате заслужено признание. Будител на годината, младежката камера, най-изявени личности на годината, миналата година награда от Европейската комисия за местна организация. Така е. Не ми изглежда да се възгордял. Не, карам си колелото. Караш си колелото, да. Бягам си, спортувам си. Скачваш се на влака. Влака знам, че ти е любимо превозно средство. Това те поддържа истински. Много е важно, защото аз контактувам с много хора, събирам хора, нали, и аз сигурно трябва да съм вече кръстник на стотина деца, и много е важно това, което говориш, трябва и да го вършиш, да го действаш, и хората го забелязват, те са най-правилният барометър. Със сигурност. Всъщност, колко човека е твоя екип? Ами и ние имаме 50-тина доброволци, нали, но бих казал лявата и дясната ръка сме едни
5-6 души. 5-6 души, много доброволци. Много доброволци, наистина. Нямам идея, предвид, че 130 събития на годината са безплатни. Как точно направихте Търново Рън да се самоиздържа? Това проекти ли са? Какво минахте, за да успеете да... Знаеш ли, аз опитвах се да напипам точната посока, защото разбрахте, сферата ми е коренно различна. Да. Не съм занимавал с социални проекти, не съм писал европроекти или нещо такова, не ги разбирах тези неща. Опитах се в началото, при 10 години, 20 отказа имам. 20 отказа имам на най-различни проекти. Наистина, нито един не спечелихме, не сме част от никакви проекти. И тогава си казах, може би хората са ключът, може би хората ще повярват в това нещо. Пробвахме всякакви неща, и тимбилдинги, и някакви корпоративни събития. Ще му помогнеш, ако има нужда с проекти, защото ти имаш повече опит, нали? Аз следих тяхната дейност доста добре. Ние постоянно пишем проекти, да. А пък вие успявате много добре да се... Трябва да напишем заедно. Да. Ето! Ама вие не събрахте, защото аз... Това е идеята на хората. Аз следя тяхната дейност отново отдавна, с Ива не се познаваме, но буквално следя постоянно. Хората, които сядат тук, често споделят това, че или се познават задочно покрай различни форуми, да, в които са взимали участие, следят едни други дейността си, и когато ги съберем тук, започват да правят нещо заедно, което всъщност беше и целта. Ние започнахме да разпространяваме нашия опит от няколко години, защото се оказа, че много други малки населени места имат също такива будни хора, които искат нещо да правят и се интересуват от това как споделяте, какъв е нашия модел. Разговорът ще ни продължи по същество и след ефир, обаче сега е време да видим едно видео. Така е. Албенка прави страхотни срещи. С Виктор, който става твой приятел и помощник, верен другар в всичките ти начинания. Нека да видим какво ни сподели. Казвам се Виктор и познавам Калин вече близо 8 години. Запознахме се по време на една студентска академия, на която аз бях организатор и го поканих като гост-лектор. И може би от първите минути, след като се запознах с него, осъзнах, че това е един уникален човек и съответно станахме много добри приятели. Калин, за разлика от другите лектори, дойде абсолютно без претенции. Спа в студентското ми общежитие. Общо взето не очаквах толкова земен човек, имайки предвид неговата биография. На неговите събития съм виждал от ученици до хора в пенсионна възраст. В смисъл, той мотивира абсолютно всички типове хора от обществото, от микросредата в Велико Търново, да спортуват абсолютно безплатно, но може да се представите колко е трудно да организираш събитие, когато не взимаш такса на участниците. Той разчита единствено на добрата воля на участниците и на дарители на неговата организация. И затова смятам, че в много случаи му е много трудно да успява да осъществи поредното събитие. Но той някак си го прави. Това е най-вълшебното при него, че той винаги успява. Той ме въвлече в своята организация Търново Рън, в организирането на самите събития. С него сме ходили да подготвяме терените за организиране на походите. Мога да ви кажа как с него сме се губили в Стара планина, без обхват и без да знаем къде сме. Двамата с по едно мачете, докато се мъчим да прекарваме пътека за стотици хора, които след това ще минат на похода, ние също се загубихме и аз започнах да се притеснявам, докато Калин през цялото време беше супер такъв щастлив. Имам чувство, че той даже се радваше от това, че сме се загубили. Такъв човек е той. Просто независимо каква е ситуацията, той винаги е щастлив, той винаги излъчва позитивна енергия. Аз лично след 5 минутен разговор с него се чувствам толкова зареден. Калине, ти си един уникален човек. Пожелавам ти да си много здрав, борбен и никога, никога да не се отказваш от това, което правиш, защото ти променяш света. Променяш света, Калине, и затова май няма да се връщаш към генното инженерство и биотехнологиите. Имаш ли такива намерения? Ами нямам в интерес. Чувствам се много щастлив, където съм. Ти наистина изглеждаш много щастлив. Виждаме го ние, виждат го и зрителите ни. Зареждаща среща. Кажи ми, кога ще имате собствен център, в който да провеждате обучения? И аз се мечтая за моята мелница, наистина. Ето, заповядайте при нас. Ами имам опит да почерпя. Даже в момента има из България, се строят много младежки нови центрове по различни проекти. Мечтая си го наистина. Имаме нужда от пространство, което да не губим и тези 5-6 месеца дъждове или огромна жега, която е в момента навън.
защото има много и образователна дейност, която искаме да сбъднем. Дори някакви малки клинични проучвания, където си говорихме преди. Те ще свързани с здраве, разбира се. Хора от Велико Търново, имаме нова обща цел да имаме такъв център. Ива, ти спомена за това, че давате ноу-хау и на съседни села, изобщо не само съседни, в различни региони в България, измисляте такива иновативни пакети. Ами, помагаме им да съберат и да изградят някаква общност от хора, които мечтаят и гледат в една посока. А това наистина може да съживи България. Това е страхотно и трябва да ви кажа, че от Еркеч, село Еркеч по Мориско до Марикостиново, Петричко, през Леденик. Да. Има хора, които искат да съживяват село страната. Село Говежда в Северозападна България. Просто има страшно много хубави места. Излизаме в ресторанът. И наистина се радвам, че има и хора като вас, които влагат цялото си сърце и душа, за да развиват България и да я правят нашата по-хубава страна. Отново ще има хвърчащи хора в студиото ни. Много ви благодаря. Прекрасно лято ви пожелавам. И ние благодарим. Много спортуващи. И сега към Търново през 19-та. Чакай!